Административната сграда на община Стара Загора е с ново художествено осветление. Поставени са 20 прожектора с асиметричен рефлектор, 24 прожектора с интензивно излъчващ цилиндричен рефлектор и 4 прожектора, които осигуряват светлинна аранжировка на сградата, построена през 80-те години на миналия век. Общата им мощност е 4 кВт. Парково осветление е поставено на паметника Васил Левски и парк Зеления Клин. Ново е и осветлението на паметника Птицата Феник, на площада пред общината с нови метал-халогенни лампи е булевард Христоботе в художественото осветление на храма Свети Николай е с мощност от близо 4 кВт. В рамките на две години предстои да бъде енергийно ефективно реконструирано уличното осветление в общината при реалния старт на проекта по мярка 5 на Международен фонд Крузлодуи. Общата стойност на проекта, който ще намали с над 40 на 100 разходите за електроенергия, е 1 милион и 300 хиляди евро, от които 730 хиляди еврофинансиране, оставащата сума ще бъде финансирана от община Стара Загора.